3004 са новите случаи на заразени с коронавирус за последното денонощие при направени 16876 теста. Това прави близо 18% положителни проби. 1280 пациенти са преборили болестта. Към момента в болница са настанени 5463, като 437 от тях се лекуват в интензивни отделения. За последните 24 часа на 15920 души са поставени ваксини. Единият информационен портал съобщава също, че днес зелен коридор за поставяне на ваксини ще бъде осигурен в Монтана. Вакцинацията ще започне в 10 часа и ще се извършва в Резии и още два пункта в града. Висока остава заболеваемостта в област Кюстендил. Заразените достигнаха 490 на 100 000 души. Въпреки това не се налага затягане на мерките, съобщиха от областния кризисен щаб. Задължителното носене на маски на открито в Кюстендил остава в сила до утре, 7 март. Към момента в COVID-отделенията на трите болници в Кюстендил и Дупница са настанени за лечение 98 души, като на 10 от тях състоянието е тежко. Според лекари ситуацията е тревожна, защото болните не намаляват. Динамиката е много голяма. Приемат се между 10 до 12 души среднодневно, така че както леко са намалели, така и могат и сравнително бързо да се увеличат пациентите. За сега в болниците в областта има над 50% свободни легла от общо 150. Това дава глътка въздух за медицинския персонал, който е на ръба на силите си. В тази връзка на свое заседание кризисният щаб взе решение директорите на болници сами да решават дали да се извършват планови операции или не. Фактически те не се осъществяват по причина, че първо има едно стресиране от страна на населението и постъпването им в болница за планово оперативно лечение. Общо взето го избягват към този момент. От няколко дни има голям интерес към имунизациите, но към момента има недостиг на ваксини в Кюстендил. От областният кризисен щаб са предприели действия да бъдат осигурени нужните количества. Изпратим писмо и предложение до Националния вакцинационен щаб, съответно до Министерството на здравеопазването, да бъдат осигурени още 1000 флакони ваксина, тъй като по информация на общопрактикуващите лекари имаме списък от над 5000 човека записани. Заради голям брой заразени, учениците от началното училище в село Ръждавица ще преминат на дистанционно обучение от 8 март. Останалите училища ще провеждат занимания по обичайния график. Русинският съд е рекордьор в страната по спечелени дела срещу глоби, наложени за неносене на маски по време на първия локдаун. При последното дело съдът осъди русинската дирекция на МВР да плати 300 лева на жена, която е била без маска на публично място. Още казуси събра в своя репортаж Даниела Димитрова. Стефан Бояджиев е астматик. Глобен е с 300 лева, че не носи маска, докато играе през април миналата година с сина си пред Шадравана в центъра на Русе. Малкият и другото момиче се стресираха наистина, защото все едно сме престъпници. Дойдоха се и изсипаха с трима полицаи, засилиха се разлики глупости. Стефан е в рекламния бизнес и може да плати глобата, но не го прави, а си търси правата в съда. Няма да я платя простата причина. Лекар да ти казва не носи, а пък полицай на сила да ме кара да нося. Анелия Радоева е глобена, докато пуши цигара на автобусна спирка. Наоколо имало само един човек. Дадоха ми да подпиша протокол и какво е. Не съм го чел. Дори не си разбрала защо те глобява. Да. Еми, защото аз не съм такъв човек да се разправям. Анелия обаче не може да плати глобата. Аз работя на 4 часа без 150 лева. Как мислите да съживее? Аз съм и сирак. Затова и помага правният консултант Георги Георгиев и печелят делото. Към този момент имаме извънредно положение и тогава всички тези предпазни средства би трябвало да бъдат подсигурени от държавата. Това вероятно ще бъде и един от аргументите ни при обжалването. Но ние мислим, че съдът постъпи изключително коректно, с което естествено потвърждава, че ние живеем в една правова законова държава. Русенският адвокат Елеонора Николова също е защитила в съда двама студенти от Бяла Слатина, които учат в Русенския университет. Били са сами през нощта близо до общежитията. Момчетата са имали маски в джобовете си, но така ли иначе са им направили акт. Тези две момчета не са контактували с никого, никого не са застрашили и съдът е приел, че двете деяния следва да бъдат квалифицирани като маловажен случай.
Юристите съветват полицаите вместо да глобяват, първо да предупреждават хората, които са без маски. МВР обаче ще обжалва решенията в административния съд. От началото на пандемията инспекторите от РЗИ са наложили санкции за 8000 лева на 26 русенци за неносене на маски. Днес е първата събота в Истанбул от началото на декември без забрана за излизане от къщи. Животът в мегаполиса постепенно се нормализира. Ресторантите и кафенетата са отворени с ограничено работно време и наполовина от местата. Поглед сега и към ситуацията в Чехия, Белгия и Франция. Чешки болници обявиха, че са извънредно претоварени, което означава, че не всички пациенти могат да получават нормална грижа заради недостиг на персонал. Има случаи, например, при които една медицинска сестра отговаря за 15 пациенти. Правителството обяви, че изпраща студенти по медицина и гимназисти да помагат в лечебните заведения. Според властите, скокът на случаите се дължи на високо заразния британски вариант. Чехия задейства план за прехвърляне на десетки пациенти в Германия, Полша и Швейцария. И докато в Чехия остават в сила най-строгите ограничения, включително за движение, в Белгия беше обявен план за смекчаване на мерките. От 10 март се разрешават срещи на открито, частично се възстановява присъственото обучение в университетите. Решението идва след масово недоволство на студенти срещу забраните. 60% от студентите не учат присъствено, като 80% от тях са психически изтощени от ситуацията. Жителите на Северна Франция ще прекарат уикенда под блокада. Засегнати са 1 400 000 души в департамента Па-дю-Кале. Властите в Париж разшириха значително обхвата на забраната за консумация на алкохол на публични места. Причината е, че заради хубавото време миналия уикенд много парижани се струпаха по бреговете на Сена и каналите на френската столица. Втори ден от историческото посещение на папа Франциск в Ирак. В Наджаф папата ще се срещне с великия аятолах Али Систани, който е най-висшият духовник за повечето шиити. След това светият отец ще посети древния град Ур, където според Библията се е родил Авраам. Това е първото задгранично пътуване на папата след началото на пандемията и изобщо първо посещение на глава на Римо-католическата църква в арабската страна. Близо 10 000 души в Ирак ще се грижат за охраната на папа Франциск. Първите си метри на Марс измина роувърът, изпратен преди 2 седмици на червената планета. Апаратът на НАСА премина общо 6 метра и половина на повърхността. Марсоходът е напреднал 4 метра, след което се е завъртял наляво и се е върнал 2 метра и половина назад. Роувърът е заснел собствените си следи, когато е дал заден ход. Целта на маневрата е била да се провери дали системите функционират правилно. Разровете старите ракли и скринове. Ако пазите детски играчки от вашите родители, баби или дядовци, можете да ги изпратите на историческия музей в Асеновград. Уредниците обявиха, че издирват всякакви предмети, свързани с детството. В историческия музей в Асеновград вече са получени първите настолни игри, лексикони, диапозитиви, прожекционни апарати и конструктори, с които нашите родители са развивали своите творчески умения. Прототип на съвременно 3D. А то работи с диапозитиви, които се слагат вътре и по този начин може да се видят. Ще бъде интересно както и за съвременните деца, които не са виждали такъв тип играчки, така и за техните родители, баби и дядовци, защото пък те ще си спомнят собственото детство. Свои вещи от детството може да изпрати всеки от цялата страна. Вече дори имаме една дама от Сливен, която изпрати детска шевна машина и надяваме се така да има активност от страна на хората и от други места. Ученическа книжка вместо бележник, аритметика вместо алгебра и планиметрия вместо геометрия. Това са основните дисциплини, които са изучавали децата преди 50-ти на години. Един от първите получени експонати е тази учебна програма. От времето, когато децата са ходили на училище и в събота, а четенето и писането са разделени в отделни часове. В музея събират и колекции от популярните през 80-те и 90-те години детски списания. Уредниците се надяват да получат и вещи от началото на 20 век, когато децата са имали много по-ограничен избор от играчки. Предметите могат да се изпращат до средата на месец април. Още новини, любопитни теми и актуална информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в събота и неделя, ще разберем сега от Владимир Ковачев. Добро утро в събота, 6 март.
След дългата поредица с необичайно топло за сезона време, днес максималните температури ще бъдат съществено по-ниски в сравнение с вчера. От 3 до 8 градуса в Северна България и от 8 до 13 в южните райони. В София след 18 градуса вчера, днес ще бъде не повече от 5. Ще бъде предимно облачно на места, главно в източната половина от страната. Ще има слаби валежи от дъжд, който преди обяд в североизточните райони ще се примесва с сняг. Ще бъде и ветровито, което ще създава усещане за още по-студено действителното време. Много ветровито ще бъде също и в планините. Ще духа умерен, временно силен северозападен вятър. Максималните температури по най-високите върхове ще бъдат около минус 7 градуса. В курортите от минус 3 градуса на Алеко, около 2-3 градуса в Боровец и Пампорово, около 5 градуса в Банско. Ще бъде облачно в много райони с валежи от сняг. Чувствително застудяване предстои не само у нас, но и навсякъде на Балканите. Ще бъде ветровито с валежи от сняг в Румъния, Босна и Херцеговина и Сърбия. По-слабо ще бъде понижението на температурите в Гърция, където ще превалява дъжд. Дъжд ще вали също и в Италия. Снеговалежи ще има в южните части на Европейска Русия и Източна Украина. В страните от Западна и Централна Европа ще бъде предимно слънчево. И у нас в неделя облачността бързо ще намалее до слънчево време, първо в Западна България. Вятър ще отслабне, но ще бъде по-студен от обичайното за началото на март с минимални температури между минус 4 и 1 градус и максимални от 5 до 10. В понеделник дневните температури ще се повишат, но временно. През следващите дни предстои ново застудяване и отново валежи. Това е прогнозата за времето. Останете с Денят започва, Георги Любанов.